Какво иска да ви каже? Нека да видим какво иска да ви каже обща енергия. Иска да ви каже, че много му е дошло. Много му е дошло. Чувства се предаден, чувства се наранен този човек. Колкото и да иска да има планове, нали, с вас, обща енергия, общо гледане, пак да кажа, гледа напред, гледа към възможности, гледа към това, което може да го направи щастливо, това, което може да му даде нещо. Нали, не го виждам като да се е отказал, ако сте във връзка, каквото е, защото е обща енергия и гледане, но този човек се чувства наранен и смята, че нещата трябва да бъдат променени. Трябва да има някаква промяна, вероятно, може би и вие си мислите същото, защото, нали, изчерпали сте това, което сте имали до сега по начина, по който сте го имали, така да го кажа. Тоест, нова промяна, нещо ново. Може би обвързване, може би други планове, както и да е. Може този човек да има визията и виждането за промяна като местене, може би за пътуване, живеене на друго място, пътуване в чужбина за работа или каквото и да е. Някакъв план, който иска да сподели с вас. Ако това е било причината нали, има някакво търкане между вас и вие да сте реагирали остро, просто трябва да обсъдите нещата. Моят съвет единствено би бил: не бързайте да гледате отрицателно и негативно на това, което се случва. Опитайте се да си представите живота в дадената ситуация. Какво би се случило, преди да кажете не. Просто се опитайте за ден-два да поживеете в този въображаем свят и да го усетите.